Безшевни улуци, да или не? Мой приятел ме покани да видя новата еднофамилна къща, която е закупил наскоро и планира да се нанесе в нея на пролет. Виждате колко добре изглежда къщата зад мен. Но дали ви направиха впечатление безшевните улуци, които строителят е поставил? Уви, проблемите с улуците тепърва предстоят. Този тип улуци се изработват от по-тънка ламарина, която лесно се огъва при натиск. Другия проблем е, че не са устойчиви на линейното свиване и разширение в следствие на рязка промяна на атмосферните условия. Вижте видеото и ще се уверите сами. Ако търсите качествени улуци, които да ползвате дълги години напред, продуктите на Lexon България са вашето решение. Потърсете ги при нашите партньори в страната или на сайта ни www.lexon.bg.